казах бас, бас! Здравей, защо ме махна? Какво е проблема? Мисля, че ми се подиграваше. Аз ако ти се подигравам, Бог да ми го вземе моя син. Извинявай. Нищо, аз не се подигравах. Просто ми звънеше телефона и му казах на приятелите да мълчат, защото съм в... Защото съм в експеримент. Да, извинявай. Няма проблема, ама ти не знам за какво се смееш. Теб това, ако ти е майтап, Бог ще те накаже, да знаеш. Не да се смееш. Кажи ми, дали искаш да продължаваме? Айде, затваря очите и дишай дълбоко, докато не усетиш топлина на тялото и докато не усетиш, че сърцето ти бие. Значи дишаш дълго. С затворени очи. Салама, салама. Аз си говоря. Ти фокусирай се на това, което дишаш. Салама, салама, мръсна салама. Салама, салама, мръсна салама. Салама, салама, мръсна салама. Салама, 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 мръсна салама. Салама, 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 салама. Диши жената. Що да правя? Виж как уместни. Салама, мръсна салама. Е, малце музика. Е, малце музика. Значи, дишай по-силно, дишай по-силно сега, ама очите не ги отваря, само дишай по-силно. Бегайте една страна сега. Дишайте, не ги отваряйте очите, малко по-силно дишайте, дишайте. Дишайте, дишайте малко, да излиза от теб това лошото. Дишайте, не ги отваряйте очите така, продължавайте със същия дух. Значи да излиза това лошото. Може ли малко да викате така? Не ги отваряте очите, чуйте ме. Дали усещате топлина на тялото? Да. Дали усещате как ви бие сърцето? Бега насред. Да. Значи бие ви сърцето дуп-дуп-дуп-дуп-дуп-дуп като Тарзан. А тука на тялото усещате като, како да имате кур пластичен на тялото, така? Да. Добре. Слушайте сега. Значи сега ако ке дишате, ке правите така, за да видам, имате магия, някой ви има направено магия и трябва да видам кой ви направил магия. Дали сте съгласна, госпожо? Да. Добре. Когато ще дишате, взимате така въздух от носа и когато ще го изпускате, правите значи така, за да усетам какво имате на градите. Продължавайте така, айде. Ама да ви го гледам лицето. Не ве виждам, трябва да ве виждам хубаво. Е така. Значи по-силно. Така. Дали ви е хубаво? Да. Добре. Викайте ми да, да. Да, да, да. Хубаво ли ви е? Да. Усещате ли хубавина? Да, усещам. Добре, дишайте, дишайте. Брата, пиздец, магия.
Сега ке казваш, сега ке отвори ги очите и казвай 10 пъти. Ритко го видях, Тарзан не го видях. Ритко го видях, Тарзан не го видях. Ритко видях, Тарзан не го видях. Ритко, ритко. Ритко съм, не съм видяла. И Тарзан не съм видяла. Викай 10 пъти. Ритко не съм видяла, Тарзан не. Ритко го видях, а Тарзан не го видях. А, добре, сори, извинявам. Нищо. Ритко видях, Тарзана не съм видял. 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 Добре, сприте сега, затворете очите и мислите дека сте някъде в природа. Мислите си само дека сте в природа, кой ще пуща до нацист газ да го ебам. Аз си говорам, така си казвам това, което ми трябва за да виждам. Кой ще пуща до нацист в газ да го ебам, зинет прайте вака. В газ да ебам тие ще пущате. Дали госпожо мислите дека сте в природа? Да. Дали може да се да с твоя мозък, дали може с твоя мозък да участвувате в шаолински филм? Да, мога. Добре, влезете с мозъка в филм, ще сте вие с някои китайци в някаква планина и дека правите така. Чуйте, виждайте само, дека правите така. О, дай. О, може ли? Не, не, сейте, само мислите го това с мозъка. С някои китайци в някаква планина. Значи влезите дълбоко в този филм и започнете и вие да правите. Хай, хм да ха, хм да ха. Айде. Хай, Дубай. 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 Сега, сега хванете се за косата с едната ръка, за косата. Чакай малко. И сега трябва да я изгонеме от теб магията. Затваряш очите сега. И мисли сега на най-лошото в живота, което ти се случило и почни да ревеш. О, леле майко, какво ми стане в живота, леле майко. Значи истинско да бъде. Майко, и куби се, кубай се. Кеш, кеш, за да добреш се ксивееш. Кеш, кеш, не сакам я с нас треви за кеш, кеш. Сакам само чакам свеш. Айде маче, мое диво, дай ми сега малко жив. Оле майко. Остана с живота ми, оле майко, остана с живота ми. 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 Оле майко, остана с живота. Сега така, леле, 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 най-лошото! Леле! Така. О, мале, най-лошото. Оле, мамо, най-лошото. Оле, мале, най-лошото. Мале, много, най-лошото. Леле, боксьор, кажи, леле, боксьорите от Дерманци. Господ от Дерманци. Боксьорите, боксьорите от Дерманци, госпожо. Оф, като съм болна и не мой чак да диша. Няма значение, значи, леле, майко, боксьорите от Дерманци. Боксорце серманци, бок серманци, бок серманци. Не бе бог бе госпожо, не бе бог бе госпожо. Куби се за косата и ревей, като да ти се случило най-лошото в живота. Оф. Ревейте истински, истински! Ha ha ha.
Ревейте, госпожо, ревейте! Във филм сте! Във филма сте! Да, да! Да, да, във филма сте! Ревей! Да. Ревей, ма! Ревей! Казвай, леле! Кентауро! Ревей, ревей! Ревейте! Кеш-кеш, за да допреш сексивеш. Кеш-кеш, не, не съркам я спас те виза. Кеш-кеш, ревейте на чесилто! Във филм сте, във филм, в Scary Movie! Scary Movie филма! Hello, wake up! Айде, pick up the phone! Леле, мале, леле, мале! Оле, мале! Оле, мале! Сега прайте така. А сега, сега така, затворени очите и като да плувате в някакъв базен. Значи... Не, значи... Значи... Малко плувай така и пак. И сега. Сега кажи, много, много беше хубаво, много беше хубаво. Погледни ме в очите. Много. Значи, огледни, погледни ме в очите. Това беше като да, го, като да го плуваш той, който ти направил магия. Сега прави само така. Много беше хубаво. Така. Много хубаво беше. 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 Добре, добре. Много хубаво. Сега, сега изкарай слушалките от телефона. Чуваш ли ме сега? Изкарай ги. Чувате ли ме? Да. Добре. Сега сложите някъде телефона, за да почнам да ве лекувам. Сложите сега някъде телефона, за да почнам да ве лекувам. Станите на крака, изправете се на краката. Добре. Ама не, завъртете се при климатика. При климатика. Значи, ама не, и климатика трябва да гледам. А климатика. Да, мора да се гледа климатика. За, има, имате ли лампа в, в стаята да светните лампата? Е така. И сега към климатика се завъртете с камерата. Точно така. И качете се на дивана. На дивана, на дивана и хванете климата така.
На дивана? Да, и, ама остави тука телефона, да те гледам цялата. Грешка правите, магията ќе свърши. По-отгоре малко климатиката не се гледа. Климатика! Е, така? Е, е сега хвани го така, климатика. Изправете се на краката. Хванете климатика, ама така застанете, така. За да се вижда и лицето твое. Да. Е така, затвори очите сега. Мислите, мислите дека сте някъде в Африка. Дали можете да мислите дека сте някъде в Африка? Добре, значи измислите дека сте някъде в Африка. И всичките духалки, да те станете прак на климатици. Вие затворете ги само очите, господи, и спокойно, всичко ке реши. Да. Затворете ги очите, държете я климатиката и сега ке казваш това, което аз ще ти кажам. Само моменът, един малък моменът, да го върнеме пехара за най-добър гледач в света. Това ми е пехар от Лондон. То таки даскало. Е, сега започнуваме. Сега ќе почнувам да те лекувам. Сега почнувам да те лекувам. Малку така наместете се само. Е, добро е така. Држете се за климатика и сега когато ќе чуете това, треба малку да го бичувам. Твоја којто е во тебе Шаолин, многу е труден за да го биеш. Шаолине. Когато сега ще чуете това, вие ще правите ая, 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 ая. Добре? Айде. Ай. Не, чакайте, значи не ударам. Трябва първо да чуете това. Айде. Не, чуйте ме. Чуйте ме, госпожо. Не, стоп. Значи така. Ая. Можете ли така? Ая. Айде. Нещо. Госпожо! Госпожо, чувате ли ме? Госпожо! Муло. О, дардало. Госпожо! Чувате ли ме? Да, чувам. Значи правите ая. А вие правите ая. Ая. Не така. Значи в ритъм трябва да бъдете. Ая. Изгони го детето, виждам дека до теб има някакво дете, душата ми усеща, изгонете го навън. Ми не може да излезе вънка и студени. Не, в другата стая. Излезе малко само вънка по... И аз ще те извикам. Изгонихте ли го? Да. Затвараш очите и така, на климатика. И сега, спокойно, мамо. Значи за детето да не страхува в другата стая, значи първо за детето искам да направим. Значи, спокойно, мамо. Ай. Спокойно, мамо. Ама казвайте го, спокойно, мамо. Ама спокойно, мамо, казвайте. Спокойно го казвам. Ай. Не, вие трябва да изговорите, спокойно, мамо. Ай. Ай. Ама и кажи го това, спокойно, мамо.
Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 Come ай. Francis. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Сега така! Ау! Ау! Готово! Готово, сприте! Излекувана сте! Готово, излекувана сте, не можам наќе. Развој бас, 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 бас,